Здравейте, приятели, аз съм Роби. Добре дошли в моя канал, в който ще приключенстваме заедно. Ще обикаляме доста интересни места в България. И днес за първо видео искам да стартирам и да направим една разходка до Кобилни стени. Те се намират в Врачанския Балкан, близост до град Враца, моят роден град, както може да видите. И сега оттегляме натам. Между другото, на Кобилни стени съм ходил един път през живота ми, това ще ми е втория път. Даже тогава не бях хванал правилната пътека. В момента ловиме пъти от Враца за село Сгориград и караме само нагоре. Тук вляво ще видите ресторант хотел Чайка. Малко по-нагоре новооткрития се Алпийски дом. И сега ще ви покажа и прохода Врацата. Ето ви прохода Врацата. Много внушителни скали. Ето го и самия проход. Тук е доста приятно и тук за разходка. Също съм ходил и там до онази скала, която се вижда горе. Много красива пак, много красива гледка има. Продължавам от прохода нагоре. И трябва да свием надясно за посока пещерата Леденик. Ето е и табелата. Между другото, сега видях, че горе е точно там, където отивам, от целия Балкан, има още сняг. В града вече няма сняг и даже така доста пролетно време е долу по града. Тук гледам към другия Балкан, другата страна на Балкана пак няма сняг, но точно там, където отивам, има. То ще видим как ще и какво ще е. Наистина гледката нагоре е уникална. А да видите какво, когато има сняг тук. Уникално. По-красиво не съм виждал и на снимки. Приятели, пристигнахме на Пършевица. Ето там отгоре се намират Кобилни стени. Сега ще паркираме и ще фанем по пътеката. И ето, приятели, пристигнахме. Това е мандрата на Пършевица. Тук горе е хижа Пършевица. Паркирали сме колата и ще фанеме ето на там нагоре. Ей там горе се виждат Кобилните стени. И сега взимаме раницата, щеките и потегляме. Искам да ще видите за каква гледка става въпрос. Това цялото го изкачихме. Е, тук са Кобилни стени. Ние продължаваме нагоре. Значи облекохме се хубаво. Сложих блузата отдолу. Мембраната ми е вир вода от пот. Приготвих челника на главата за всеки случай, ако са стъмни, се наложи за прибиране по тъмно света. И много се чуда дали да не катера могилата и да се прибирам после по тъмно. Ходенето стана доста по-поносимо. Не е такъв бир, разничко е, приятничко е. Започват лека по лека да се откриват гледките. Изчува дали верно дали да не катера могилата и после да се прибирам по тъмно и да се чува дали мамника ще дойде да ме дебне някъде. Идваме оттама. Само искам да видите. Величествено първата глед, която ни се открива. И тук надолу каква пропаст е, човек. Но иначе гледайте какво става. Ето ги там. Гледайте колко е красиво.
приятели. Не мислех по принцип реално, че стигна до най-високата точка на кобилни стени, но стигнах. Искам да видите зад мен какво е уникално и мисля, че ще фанем красивия залез на Балкана и ще спускаме надолу. Слънцето се скри. Казвам начало на този връх, който можахме да изкатериме, защото взимам по-правилното решение да не си играя, а лека по лека си спускам надолу, защото наистина слънцето се скри. Март месец е, тук нощта става адски студена. Така, заобикалям, ето ги конете. Ето ги конете. Нашата пътека е тук отдолу, но ние решихме малко да се изкачим тук отгоре и леко тактично ги заобиколя по-така надалече. Не, че ако ме не подгонят, няма ма настигнат. Ама пак. Това там човек ли е, бе? Има някой? Моля види. А не, това е комбе. Така, успях тук да стигна до едно дърво. Ето ги отсреща конете. Има голям проблем, че конете ме забелязаха. И сега плана е долу е мандрата. И ние лека си от тук тък лекичко да ги заобиколим. Мале, чувам конете как вият. Пътеката спада е тук отдолу, тя се вижда. Аз трябва да заобиколя някакси от тук. Да мина покрай конете. Или това, което правя е адски смело или адски тъпо. Тук има коне. Тук има коне, аз трябва да мина между тях по някакъв начин. Не дай си Боже, някой кон от двете страни реши ли да ходи на другата страна. Тръгнали към мене едни хора. Добре, че избрахме да се върнем, вместо да ходим по-нагоре. Защото бяхме отишли по-нагоре, със сигурност ще се стъмни. И сега установих, че челника ми не е зареден, няма батерия. Като се прибера, ще го сложа да се зарежда. И ако се бехме качили, сега надолу нямам на 10% батерия съм. Ще стане много весело. Наистина, представете ли си, отивам нагоре, най-високия връх Врачанския Балкан. Тръгвам да слизам надолу, челника ми не работи, телефона ми не работи, няма батерия. Аз в принцип имах още едно фенерче в раницата. Но си го използвам, сега го взех за работа. Ето пред нас е хижа Пършевица. Не ми се вижда да има хора, но гледам, че някакви лампи светват тук отвънка. Сега ние бяхме някъде чак и там в далечината. Приятели, надявам се да ви е харесала разходката, приключението. Надявам се да ви е било доста забавно. Ако е така, харесайте това видео, абонирайте се, споделете с ваш приятел, пишете ми коментари, давайте ми някакви съвети, някакви локации за места, на които да намерим да се разходим, които да посетиме. И така, хайде до следващото видео!